е пълно с панелни блокчета. До сушката в другите гачета. Но друго си е да почукваш стопчета по жълтите излъскани павета. И всяка селфиянка е божествена, изтупана с шик като принцеса, особено под тези стари кестени, възпяти от известна поетеса. Софиянката е секси и в панелните комплекси, мацка, гадже, майка и съпруга. Просто като нея няма друга. Софиянката е секси и в панелните комплекси, мацка, гадже, майка и съпруга. Просто като нея няма друга. Трин Париж, тя би избрала София, и то по начин твърде достолепен. За нейната желязна философия животът и е дал научна степен. Не гледайте на нея с подозрение, не гледайте на нея с цел търговска. Тя просто е безценно украшение на Витушка, Дондуков и Раковска. Софиянката е секси и в панелните комплекси, мацка, гадже, майка и съпруга. Просто като нея няма друга. Софиянката е секси и в панелните комплекси, мацка, гадже, майка и съпруга. Просто като нея няма друга. Софиянката е секси и в панелните комплекси, мацка, гадже, майка и съпруга. Просто като нея няма друга. Софиянката е секси и в панелните комплекси, мацка, гадже, майка и съпруга. Просто като нея.